Колеги, днеска сме решили пак да направим един клип с малко обяснение за свирките. Идеята е, тъй като наближава вече основния сезон на патиците, идеята е отново пак да покажем на колегите основните неща. Последно време имаме доста запитвания от колеги, които казват, че свирките доста залепали. И затова искаме да обясним защо се получава това нещо и че не е от свирките, ами всичко е начин на свирне. С колегата Тошко тук сме изкарали няколко модела свирки и ще направим малко пак обяснения, свирене, показване, за да мога да се види и да помогне за бъдещите, които искат да се научат. Колеги, най-основното за това, което казва, че залепали, че свирката не свири, е начина на свирне. Сега Тошко ще го покаже. Не е въпросът да е много свита устата и рязко да се пуска прекалено рязко от този сорт. Трябва спокойно да се свири със свирката, пак е рязък въздуха, нали? Хит, хит, хит. Значи, искаш да кажеш, че ако рязко вкарват въздуха, значи ако рязко вкарват въздуха, много рязко, се получава това, че все едно свирката не свири или залепва. Да. Ето, пускаме във водата. Една свирка слагаме тук, да се види, че не е от... Значи идеята тук на водата е да покажем, че свирките, когато са мокри или се увлажняват, нямат проблем. Значи, ако ви се случи да падне свирка във вода или в някъде си... Най-вече от слюнките. Да, или от слюнките, изтръсквате свирката. Значи след като се намокри една свирка, ето и другия вид пак, изтръсквате я, нали? И съответно след като се просви, значи хранилката, примерно се съберат така 2 или 3 човека, хранилката, когато вече идват патките, примерно на мирета или да кацат, най-много се използва, нали така? Най-много се използва. Значи това е основното нещо. Абсолютно. Идеята на хранилката се покаже, че отдолу има патици, ядат и затова викаме хранилка. И когато ятото идва, вече наближава, тръгва да каца, пуска, точно тогава се прави хранилката. Нали, тя лесно се учи хранилката, защото в въздуха запуска и може вече малко да регулирате с ръката. Малко да регулирате, да може... Тя се регулира вече там. Колеги, пак ще се върнем на гъщите свирки. Ще искаме пак да покажем малко как се свири, защото идва вече тяхно време идва. И за колегите, които искат по-бързо да се научат, ще направим пак малко обяснение. Значи, това са едни нови свирки, които правихме. Те не са много пуснати на пазара, ама имаме по някое от време на време. Само акрилни се правят. Цената им е 100 лева и тези свирки са малко по-лесни за свиране, особено за начинаещите. Значи ще започнем пак с основното, макар да го повтаряме много пъти. Най-важното на гъщата свирка е захвата и правилното вкарване на въздуха. Значи захвата е правилния, е така. Значи трябва да има малко разстояние,
за да може свирката. Сега ще вземе и другата, дървената, която е. Тя е друг модел. Сега де са били на пазара. Да. Както казахме, при гъщата свирка е най-важно захвата и По същия начин. И пускането рязко като на бокса. Върни обратно. Значи... Значи след като се направи правилно захвата, като се затвори свирката, трябва така, като се духни, да направи един клик вътре по стената. Ето, хваща. Значи при повече повторения се получава. Като искате да направите клика, значи захват си остава същия. Аз така правя, нали? Той е точно свири по друг начин. Не правилно свирене е така. Не държи правилно ръката и правилно не се пуска въздуха, започва. Лорд! Аз ще го да... не спря да види с тези суки около какво кучето. Място! Неправилно. Правилно. Това трябва да го чувате в свирката. Не така. Това е правилното. И слагате един такъв патрон в цевите и почвате да стреляте. Какъв е той? Ротвайл, Ротвайл ли? трети номер. Тежката артилерия на гъските. Няма кой да стреля с трети номер. Ние стреляме с трети номер.